десетки задържани в спецоперация срещу автокрадци в цялата страна. Машинка с размера на малка кутийка може да отключи един скъп джип. Нарушение в строителството на северната скоростна тангента. Според проверка, една трета от дебелината на планираната асфалтова настилка не е била положена. Това е поредната магистрала и поредният скоростен път, който в рамките на 6-7 години експлоатация започва да бъде абсолютно принудително да бъде извършен основа ремонт. Как държавата ще се бори с нелегални търговски практики? Грешен тест за наркотици остави мъж без работа и доходи. Защо и Канада забрани използването на TikTok на служебни мобилни устройства? Здравейте, започват новините в 5 след обед. Аз съм Виктория Петрова. Нови мерки за борба с инфлацията. Министърът на икономиката разпореди търговските ни аташета зад граница да събират данни за това колко струват основните хранителни продукти. Информацията ще се обновява всяка седмица. Заради големия брой сигнали за това, че едни и същи продукти се продават на завишени цени в веригите тук и зад граница, служебната власт разпореди да се следят цените в 7 европейски държави. Очаква се да стане ясно и кога ще заработи сайтът за съпоставка, с който кабинетът обяви, че ще бори цените на храните. Трябва ни партньорство с търговските вериги. Ако те се съгласат на това, това ще така повиши доверието и на българските граждани. Виждате по сигналите, виждаме, че хората са притеснени от това, което се случва в магазините, и аз ги разбирам. И аз виждам именно такива практики, които не мога да си обясня. Според икономисти обаче, поредната мярка няма да сработи, докато не се намеси законодателството и регулаторните органи. Това е част от една фасадна война. Война срещу спекулата, нали, срещу търговците, срещу високите наценки. Важно е да се правят анализи, които да водят до резултат. Такива анализи по българското и европейското законодателство може да прави Комисията за защита на конкуренцията. То не става като просто ние отидем и гледаме някакви цени или смятаме някакви абстрактни сравнения. Трябва да се правят обстойни анализи. За BTV новините, Леда Цветкова. Над 45 души са задържани по време на специализирана акция срещу автокрадците у нас. Операцията, която започна рано сутринта, е с кодовото име Автоджамбази и се провежда на територията на цялата страна. Само за първите 4 часа от акцията са арестувани 45 души. Към 11 часа днес имаме проверени 21 адреса, 6 автокъщи и 15 автоморги. До момента сме установили 2 моторни превозни средства, уловени за общо държавно издирване. Всички лица, които са задържани следствие на нашите действия в днешния ден, са неизвестни. През последните години автоджамбазите стават все по-изобретателни. Обикновено използват малки устройства, които прихващат сигнала от оригиналния ключ на набелязания от тях автомобил. Такъв е новият метод куфър. Той носи наименованието си от Германия и е известен с това, че устройствата, които прихващат сигнала от ключа, се побират в рамките на един малък куфър. Въпросните устройства се продават на черния пазар за около 60 000 лева, казват от прокуратурата, и допълват. С тях кражбата става за минути. Модерните устройства позволяват автокрадците да прихванат сигнала от ключа, дори когато собственикът се намира вътре в жилището си. Около 80% от откраднатите автомобили се, цитирам, разфасоват за части. Останалите се изнасят извън България. С фалшиви документи, предимно към страните от бившия Съветски съюз и Русия. Тези автомобили се извеждат на територията на Република Турция от лица български граждани, които в последствие се връщат с автобусите в България. По информация на BTV, обект на акцията са и едни от най-известните автокрадци у нас, за които сме ви разказвали и преди. Сред тях Илян Димитров, Бабичката, Светослав Петков, Лавицата и Иван Янински, Шумахера. Всички те са задържани по няколко пъти, а Шумахера е лежал и в затвора. Освен кражби на коли, в дебелото му криминално досие има и взривен банкомат и регистрация за хулиганство. Ще ги задържаме по 3 пъти на месец, ако е необходимо, така че тези лица да нямат комфорта и спокойствието да извършат по-настатъчната своя престъпна дейност. Акцията продължава и в следващите дни.
Продължава проверката в 9-те енергийни дружества по разследване на Европейската прокуратура. Проверява се възможна измама за милиони евро, свързана с търговията на емисиите от парникови газове. Разследва се дали са представени доклади с фалшиви данни за емисиите въглероден диоксид към Агенцията по околната среда от одиторска компания, която проверява централите. Установява се дали компания е подавала невярна информация за годишните квоти от 2017 насам, казват официално от Европрокуратурата и допълват, че това би могло да е причинило милиони евро загуби за европейския бюджет. От дружествата не се притесняват от проверките. Според експерти, търговията с въглеродни емисии е бизнес за милиарди на година. Ние подаваме коректни данни, има определени механизми, които позволяват тези квоти да бъдат намалявани. Като цяло се влага максимално количество биомаса, която по този начин се намалят тези квоти. Ако произведеш 100 единици и, примерно, си платил за 50, трябва другите 50 да си купиш въглеродни емисии, а те са по 80-100 до 100 евро на тон. И по този начин се получава укриване на тези въглеродни емисии. Ще се окаже, че тези топлофикации, да кажем, не са купили една огромна цифра, т.е. не са я внесли в бюджета на републиката и съответно на Европейския съюз, а просто са си я спестила и останала при тях. Това е огромна измама. Нарушения в строителството на северната скоростна тангента установи проверка на министъра на регионалното развитие и благоустройството Иван Шишков. Пътищата буквално се разпадат, коментира той. Проверката установява разминаване между дебелината на пътната настилка по проект и в действителност. На място бяха взети и допълнителни проби за лабораторно тестване, а резултатите им ще бъдат готови след 2 седмици. Това, което виждате в момента, е 14 см. Тоест от 20 см липсва 1/3. Пътищата не са опасни сами за себе си, но те наистина буквално се разпадат на 7-та и 8-та година. Строителството на северната скоростна тангента започна в края на 2015 година и приключи през април 2016, с дължина на участъка 16 км и половина. Ще направим допълнителни сондажи на самия участък, за да видим какво е състоянието и моментно състояние на основата долу. Фирмата, която е правила този основен ремонт по оперативна програма регионално развитие, е Хидрострой. Стоеността на северната тангента е 220 милиона на целия обект. Все още от Хидрострой не са коментирали темата. Нередности са констатирани и в проверките на пътната настилка на магистралите Марица и Хемус. Доколкото си спомням, при 28 проектна, проектна документация беше между 19 и 21 см. Тоест може да смятате колко липсват. А на магистралът Марица при 30 см беше между 23 и 24 см. Миналата седмица направиха проверка на пътя Самоков-Ихтиман. Той просто е негоден, само може да каже колко са парите. 3 милиона и половина са разплатени по решение на Народното събрание. Министър Шишков коментира и проверката на граф Игнатиев, направена съвместно с Европейската прокуратура. Експертизите показват дефекти в изпълнението. За BTV новините Габриела Андреева. България взима 2 хеликоптера на лизинг, които ще използва като въздушни линейки, съобщиха от Здравното министерство. В момента се уточняват болниците, на които ще бъдат изградени площадки за кацане на медицинските хеликоптери, като за целта ще бъде обявена обществена поръчка. Вече е ясно, че оперативните бази ще са в Долна Митрополия и на летище Враждебна. Започва обучението на екипите, които ще са от лекар и медицинска сестра. Дори в момента имаме възможност, когато дойдат хеликоптерите, дори с по-малкото площадки, които имаме, пак да извършваме услугите, тъй като в София има къде да се каца, във Варна има къде да се каца и в доста точки от страната. Към новините за предстоящия парламентарен вот у нас, финал на регистрациите за изборите на 2 април. Срокът за подаване на листите на партиите и коалициите по места изтече в 17 часа. Припомням ви, че документи за участие във вота подадоха 15 партии и 7 коалиции, но ВМРО бойкотираха изборите и не регистрираха листи. Така, ще избираме между 21 формации. Утре ще бъде изтеглен жребият за номерата в бюлетината, а на 3 март започва и предизборната кампания.
Развитие по сагата в Народния театър. Режисьорът Александър Морфов и пиарът Велислава Кръстева си тръгват. Морфов е уволнен дисциплинарно от театъра, потвърди самия той пред BTV. Новината съобщи във Фейсбук и неговата съпруга Рени Врангова. По-рано Велислава Кръстева обяви лично в профила си във Фейсбук, че напуска. До напрежение около нейното назначаване за пиар на театъра се стигна, след като Морфов надраска вратата на кабинета й с надпис „Изчезва“ и в знак на несъгласие, че на 2 октомври тя е предложила почетния председател на ДПС Ахмед Доган за гласуването. Част от трупата на Народния театър се застъпи за Морфов и поиска оставката на директора Васил Василев. Друга част направи подписка в защита на Василев. Отложиха делото за побоя над секретаря на българския клуб в Охрид Християн Пендиков. Съдът реши следващото заседание да бъде на 5 април. Разказват специалните ни пратеници в Охрид Митю Маринов и оператора Мариан Александров. Делото срещу нападателя на Пендиков Илия Спасески бе отложено с месец по искане на обвиняемата страна. Причината – не са предоставени всички събрани доказателства. Дали е за напад от омраза? Напад од омраза? Како може да биде напад од омраза кога неговиот татко спасуваше бугарски државјани во големата бродска несреќа? Кога тој малиот првеше кој кажа дека тоне бродот и кој е воспитан во еден дух секого да сака најмалку да мрази па било кого? Сега размислите дали може да биде омраза или нова се дава еден политички акцент, призвук, кој што се исполитизира до едни страшни граници. Въпреки тврденията на прокуратурата, адвокатът на Спасески отрече по време на нападението да е имало обиди към Пендиков заради това, че е българин. Треба да докаже обвинителя защо била тепачката. Прокуратурата поиска Пендиков да бъде призован лично да даде показания. Ние генерално немаме аргументи, само го застапувам како жртва и оштетен на кривичното дело. Како го коментирате? Аргументите треба да ги изложат обвинителството и одбраната. Адвокатът на Пендиков обясни, че той ще се яви в съда, след като мине лечението му в България и ще предяви искане за парично обезщетение. За BTV новините от Охрид, Митю Маринов. Грешен тест за наркотици остави мъж от Ямбол без работа и доходи. След пътен инцидент, пробата на 55-годишния шофьор отчела амфетамини и книжката му била отнета. 6 месеца по-късно кръвната проба излязла отрицателна, но той все още не е получил документите си. Смазам как? Мазам без паричи, да чакам на жена ми дома. Да мога да се прехранвам. След пътен инцидент на 23 август миналата година пробата за наркотици на Илия Илиев отчита амфетамини. 55-годишният шофьор е в шок. Питах я какво е нещо амфетамини. Не знам. После от хората научавам, че е било някакво хапче наркотични. Аз не знам такова нещо при живота. Съпругата му се съмнява в начина, по който е отчетена пробата. Нямаха ръкавици. Ни изчакаха да се изчисти апарата. И? Направо сложиха пробата и казаха амфетамини. Шофьорската му книжка е отнета и Илия, който е дистрибутор, остава без работа. Кръвна проба е изпратена в лаборатория на ВМА София и след почти 6 месеца оттам отчитат, че няма наркотици. На 27 в 10-та страната ми зона дозначила и ми казва, пред мен е документът, дойде от София, няма наркотични вещества. И до сега чакам с надеждата да ми се обадят, да му да си взема книжката и чакат да му вземат на работа. От полицията казаха за BTV, че не отговарят за достоверността на тестовете и връщането на книжката не зависи от тях. От районната прокуратура обясниха, че спазват процедура и срокове. Докато чакат, семейството се издържа с минималната заплата на съпругата, която е санитарка в болницата. Не, трябва да бъда силна. Няма да плача. Ма случва ли се често? Много често. И гледам той да не ме вижда. Никакво достоинство, нямаш пари от джоба, нещо да се прииска, трябва до нея, нямам и търсим заем и така. Семейството е решено да съди институциите за грешния тест и забавянето. За BTV новините, Дания Танасова.
Канада забранява използването на TikTok на служебни мобилни устройства. Белият дом даде срок от 30 дни на правителствените агенции, за да спре употребата на приложението на телефони и компютри. Причината са опасенията за изтичане на информация и възможни пробиви на киберсигурността. Комисията по външни работи в Американския конгрес предстои да гласува законопроект за забрана на TikTok. Американският съюз за граждански свободи призова сенаторите да не правят това. Брюксел също поиска от служителите в европейските институции да деинсталират приложението до 15 март. И за капризите на времето в Европа, бурята Жулиета причини обилен снеговалеж в Испания. Бяла пелена покри Барселона, както и Балеарските острови с курорта Майорка. На места температурите паднаха до минус 18 градуса. В Съединените щати снежни бури блокираха някои от щатите. Торнадо нанесе щети в Оклахома, а пясъчна буря вилня в северозападен Тексас. А в Япония вишните цъфнаха необичайно рано. На много места в страната сакура вече са обсипани с красиви цветове. Викът тази година се очаква в средата на март. С поглед в бъдещето, списание Менеджер посвещава 10 националния фармафорум на развитието на фармацевтичната индустрия и разработването на терапии от ново поколение. Днес представители на фармацевтичния бизнес очертаха заедно етапи за развитието и подобряването на здравната система в следващите 10 години. Общата цел и за бизнеса, и за държавата остава лесния достъп до по-качествено здравеопазване. BTV Media Group е партньор на събитието. Все повече ще са предизвикателствата пред здравната система. Все повече заболяване, необходимостта от разходи в здравеопазването ще се увеличава. Със сигурност рано или късно трябва да стигнем до повишение на здравната вноска, защото с тази 8% здравна вноска не може да се справи държавата. А какво предстои в лице в лице, ще разберем от Цветанка Ризова. Здравей, Цвети! Здравей, Вики! Ще ми гостува заместник-председателя на ГЕРБ Даниел Митов. Разговор за политическите каузи и правосъдните дилеми. И за погледа отвън за корупцията вътре. В студиото ще дойдат и Цветанка Андреева, Любомира Ламанов и Слави Василев. Анализ на предизборната битка и знаците, които дават партиите за възможността след 2 април да имаме редовно правителство. Благодарим ти. Още новини в 19. Останете с BTV.